Дарья Луговска и Димитър Дачев. Вие участвахте в петък в шествието във Варна, което беше така впечатляващо. Първо, Дарья, вие учите във Варна и живеете. Димитър Дачев е създател на видео, кино, електронно, да го наречем, съдържание. Може би не съм съвсем точен. Първо, кажете, от кога сте в Дарья в България? Ами аз всъщност се местя 2015-та с семейството си от Запорожие, Украина. И живея тук от почти 8 години и дори завършвам Варненска гимназия. Тази една година война отдалеч, какво е за вас? Ами, тя по същия начин за мен е болка, както и за всички останали украинци. И дори миналата седмица ми се е наложило да прекарам няколко дена в Украина. И спах, нали, също с сирените, с въздушните тревоги. Къде бяхте? И ми се е наложило да се събуждам по три пъти през нощта. Беше отвратително. Голям страх изпитах. И се замислих какво е хората в Украина цяла година да живеят с тези въздушни тревоги. Това е най-малкото. А къде бяхте, само да ми кажете? В кой? Ние бяхме в Одеска област. Там е малко по-спокойно, но точно седмицата, в която ходихме, беше много напрегнато и тревогите бяха всеки ден. Извинявайте, че ще ви попитам, но имате ли угризение, че ваши връстници, че хората в Украина са всеки ден там? Да, живота на вашата възраст е толкова цветен и хубав. Имате ли угризение, че сте насигурно, да, че имате ток? Това е пълна тема за мен, защото още от самото начало на войната изпитах ужасно угризение за това, че аз не изпитвам цялата тази болка на свой гръб. Не я преживявам там на място в Украина. И заради това всичките си сили ги направих, за да ги отправих да помагам на потърпевшите от войната. И помагах и работих няколко месеца в доброволческите центрове във Варна. И в последствие баща ми дори и основа един такъв доброволчески център. Изненада, така завършвам за вас, изненада, нали, бяхте от много голямото шествие във Варна, а и в София беше, така, но специално във Варна? Честно казано, не очаквах след една година да има толкова голяма подкрепа и толкова много хора да излязат отново по площадите, и това много ми стопли сърцето. Добре, желая ви здраве и дано този кошмар да завърши. Господин Дечев, всъщност имаме тази снимка с вашия плакат «Чай за Путин». Какъв чай за Путин? Като всяко добро произведение, съм чувал, че не е добре автора да го обяснява, но пък вашата аудитория е достатъчно интелигентна, за да го интерпретира по интересен начин. Това беше импулсивно създаден слоган по време за един от първите протести непосредствено след началото на руската агресия в Украина. И това, което се случи, е, че просто нямах нищо по-подходящо година по-късно да занеса на сегашното шествие в подкрепа на Украина. И снимките, които зрителите виждат, тяхната история е изключително маловажна, но интересна и знакова за това дали нашите институции ни защитават и работят с правата и интересите на българските граждани. Това, което за зрителите виждате, вас и още Дарья и още една дама пред руското консулство. И какво стана с две думи? Защото това е важно всъщност. Ами, значително по-късно след шествието решихме спонтанно да си направим селфи за спомен с нашата най-близка приятелска двойка. Срещнахме се пред самото консулство и започна един над час и половина, не знам как да го определя, нещо много странно с
първоначално трима, след това още двама или трима служители на... И още една обикаляща патрулка. И още един патрулиращ автомобил, да. Като всъщност нямаше обвинение, което да ни се отправи, но ни тормозиха много. Естествено с доста непрофесионално за полицията държание, говореше се на ти. Мога да синтезирам четири обвинения, които така се опитаха да изведат. Едното беше, че това е митинг по закона за митингите, за който ние трябва да получим съответното разрешение. Проверим, митинг от трима души. Трима, да. Уточнихме, че тази хипотеза някакси не е приложима за нас. Следващото беше свързано с наредбата за обществения ред на община Варна, член 29-ти, който урежда и други публични прояви на общинска собственост, каквато тротоара те, а именно сватби, хора и спортни. Уточнихме, че и в тази хипотеза не попадаме. Следващия момент беше, че всъщност можем да се снимаме, защо нали не сме се снимали преди час и половина, но не можем да се снимаме с плаката, който носим, защото така ще извършим на съществуващото престъпление политическа провокация, точно така, да, което всъщност от 35 години е защитено човешко право от Върховния закон на... Ами вие трябваше да, господин Дачев, вие трябваше да покажете ето тази снимка на полицая Ангелов, ли се казва, някой го нарича дори милиционер, от Лондон. Ето е снимката и така да завършаме, защото е ясна разликата между Лондон, ето това е станалото в петък пред Руското посолство в Лондон и това, което вие сте се опитали да направите, да поднесете чай за руския президент.